Здравейте, драги зрители! Отново се отправям към едно готино пътешествие с момчетата днес. Сега ще се срещнем след малко с тях и започва нашия кеф. Приятно гледане и ще се видим по време на приключението. Един път я да закъсня малко те. Това не са брени, така и да. Майк си е майк, драги зрители. Така малко кал, но това е нормално за планинските колездачи. Така, вече сме в рая, драги зрители, и след малко следва Гавриловско езеро.
Бяхме на една жега на един пек, на шосе, разбира се. Там умряхме 50 000 пъти, но всичко е точно. Е, сега следва прераждане в гората. Само гледайте, тези зрители, за какво става дума. Тук е рай, рай. Драги зрители, ако искате, идвайте тук. Тук е вече магистрален път. Може да идвате с коли, с ферарията, с какво ли не, с Формула 1. Идвайте! Ще останете доволни. Има и блато, който иска да плува в блато, да идва. Подходящо е за гмуркани. И то пълно, бе, баси кефа. Уу! А, тотален кеф. А, така. Ето тук сме сега. Почивчица. Или за слънчето изме? Не, не. То се пада само напред. И там ще се спусне малко и ще отидем после. Дайте малко те... Да, релакс. Ате, направи кадри, то и аз ще направя. Да, да. Аз ще кусам даже, да? Зимата беше наполовина пълно. Това е пълното ли за нещо или пълно се е така? Ами мисля, че... За салата мисля, че дълго ползват. Ванел сега е там, леко вляво, дето е. Между храстите. Абе, то няма голямо значение, кое ще фаниш.
О, да. Гледката е на Макс. Добре дошли в рая. Много яко, а? Спокойно, бе. Няма да умрат. Да. Тя е посрещна да се види на камерата, Иванко. Добре дошли в рая. Тъй ли? Ма направо тръгвам да изтървам кормилото. Тръгвам да изтървам кормилото, зато и спрях. Не падаш. Не падам, да. Не се убивай, моля. Ей, Ванко, я ме виж. Свети ли там лампичка? Да. Добре, благодаря. Да, да, добре. Нека да се мига. И ти беше будил.
Ти го бях забравял. На горнището. Да. Ще го видим с малко. Уникалните гледки. И това си клона. Thank you.
Ето и малко тук в дясно и ще завин в лявете. Да. Айде, братленце. Бре, бах ти тревата тук. А, тук е разкош, разкош. Майко, де отидах. Внимавай, внимавай тук. Тук е каменната градина. Спомням си я. Толкова е гладно, а ти започва да те кефи даже вече. Добре. Тука сега е пълна газ. Да внимавай, че има камъни пак. Вау! Гумата се пръсна. Чакай се, бузи, бузи. Дали гумата? Да. Чакай се, трябва да правя те, нали те беше? И тие две тебе. Ау! Въй! А, така. Ей, това е късмет. Ами, това е, драги зрители, за първи път ми се случва едновременно да пукна две гуми. Предна и задна. В момента спускам надолу към село Гаврилово пеш, бутайки коленцето. И Светлин каза, че ще ма вземе после с колата, като се прибере в Сливен. И те, като взето е такава дилемата тук сега. И вече, тъй като гледам, тия с вътрешните ми гуми бяха с боза, няма никаква файда от тях, от тая боза. Май вече но са само две резервни гуми за смяна и толкова това е. Лошото е, че в момента днеска не си носа, иначе по принцип си носа резервни гуми. Еми вече теши две резервни, имам си штангичките, всичко нужно, пък и то не е кой знае кола, да смениш две гуми. И тъй, това е положението, никакви бузи вече. Тук какво го залепи, нищо не го залепи. Ни помпехме,
Бухлук. Все това е. Каквото такова. Важното е, че не се изсулях някъде да падна тук, да се разбия. Иначе трасето, като се вижда, е много добро. Следващия път пак наново ще се прави. Ще се спуска. Така, да знаете, един съвет, понеже стана тая глупост с мене, да не си взема резервни гуми вътрешни. Не го правете това нещо. Не правете това вкъщи. Вземайте си гуми, минимум две. А може и три, може и четири, колкото искате. Да има там две гуми, задължително. Да ви мирна главичката, после да не бутате после надолу, защото или където и да се намирате. Защото може да се случи, да се случи, например, да сте на 50-60 км, да речем, или 20-30 км от където живеете. И шоуто е пълно. И като няма кой да прибере, става много весело. Така, и това е. Това беше с днескашното каране. Приятно гледане на това, което съм заснел. Чао, всичко добро, бъдете здрави и до следващия път. Е, така се прибират хората, които не си носят резервни гуми вътрешни. Да, това ще ми е за урок. Иначе не е лошо, разкарваш се. Приятна разходка, горска. Е, неприятно просто. Много е готово тук. Тая пакечка. Специално е това място. След малко се открива гледка към село Гавраилово.
уникално. Да, мисля, ще направя някаква снимчица. Драги зрители, много ме кефи. Е, че аз с кеф си я спускам, иначе като са здрави гумите. О, вижте за какво става дума. Много готино място. И сега минаваме в дясно и още малко надолу и сме в зоната на гробища Гавраилово. Те са на един баир, са така разположени. Малко нетипично място за гробища. Ама така, така са си го решили хората, така са поискали. Не че е много удобно по баира нагоре, ама те се знаят. Не е това, другото. Малко по-надолу. Те, даже аз от тук виждам над гробните плочи на някои от гробовете. Това е друго тук. Не знам какво е, на военните ли било едно време, не знам. Електрическия пастир се действа, дето ме жул на миналия път. Беше даже освежаващо. Ами ето ги гробищата. Аз съм вече почти в селото. Кеф обаче, тук ми е на кеф. Не е зле. Много ми е приятно даже едно такова, въпреки жегата. Свалих си ръкавиците, свалих си на коленките. Каската, тя е отзади, също и тя. На раницата. Пина водичка, направих някой друга снимчица. И сега ми е кеф. Малко пеша разходка над село Гавраилово. То реално не беше много пътя до тук. На мен всъщност гумите ми се пукнаха реално някъде в по-долната част на
пътеката. От средата надолу някъде. Всъщност не е точно средата, ми... Тери. От средата надолу, ма... Още надолу. Почти в края на трасето. Вече сме в село Габрилово. Тук хубави кравички се виждат. Вие, драги зрители, няма да ги видите, защото не ми се показва. Така. Съжалявам, а то с път е така. Сега идвам наляво. И след малко ще се видим направо от центъра на селото. А може да не се видим, ще видим.